Ще направя изненада на баба. С салфетки и чермаркер. Да видим какво ще се получи. Първо да сипем вода, тъй като нямаме тапа. Ще използваме чаша. Мисля, че толкова е достатъчно. Да започваме. Бабо, ела тук за малко. Да започваме. Тук съм си ги наредила. Започваме. Следващото. Сега си го напиша. И последното. Бабо, хареса ли ти? Експеримента много ми хареса. Абонирайте се за още такива видеа.